Ключова шахматна партия с българско участие предстои днес. 20-годишната Нургюл Салимова ще се изправи срещу третата в света – рускинята Александра Горячкина в последна среща с залог – спечелване на турнира от Световната купа в Баку. Вече близо месец Нургюл остава сама в Баку. След успеха на Нургюл на Световната купа в Баку, шахматистката ни ще получи допълнително финансиране и стипендия от Стопанската академия в Свищов, където се обучава. Треньорът на Нургюл Живко Жеков призна, че българската шахматистка е изпуснала победата в оспорваната партия вчера. Достигна спокойствие и опит. Вероятно виждаше вече, че побеждава и взима титлата. И тогава човек излиза от ритъм, мозъка се блокира, не намира най-добрите решения и се пропускат възможности. Това е също е нормално за млад човек.